Тук на сами има някаква пътека. Е, тук, тук може да се. А ще се слиза ли? Ако искате слизайте мен нещо, нещо. Може да няма там много. Че по-тая пътека, по-така и навръщане ще бъде по-така. Да, а та на, надолу е по-така, а нагоре още по-така. Не, тя нагоре ще бъде по-добре. Ще ми четко трябва, ама надолу може по-задно да бъде. Давай да бъде. Нужда от помощ. А виждам, да се справим. Мисля. Се е клеймали от това.